е приятно тук пред нашата камера да кажа здравейте на Дафина Димитрова. Тя застава за първи път пред камерата на Зад колисите и на Фен ТВ, тъй като е един от най-новите изпълнители. Здравей! Здравейте, много ми е приятно да бъда ваш гост днес. Искам да ви разкажеш как попадна в музикална компания Diapason Records. Ами, март месец имаше кастинг за млади изпълнители, на който аз се явих и съответно бях сред избраните от кастинга и изключително много се радвам, че станах част от Diapason Records. А занимавала ли си преди това професионално с музика? Ами, професионално мога да кажа, че съм се занимавала още взето, откакто започнах да уча, след като влязох в университета Благоевград. Там започна истинското ми така по-професионално занимаване с български фолклор. След като завърших там, продължих отново да уча в Софийския университет, където завърших музикални и компютърни технологии магистърска степен. И общо взето пътят ми е изцяло само с български фолклор. Твърдо си решила да се посветиш на фолклорната музика. Ами да, мисля, че това са наши традиции, които такива млади хора като мен трябва да продължат, за да следващите поколения отново да ги слушат и да се, така, да се влюбват в тях, да ги харесват. И тук е момента да насочим вниманието и към твоята дебютна песен «Хранила мама, гледала». Тя вече се върти в ефира на Фен ТВ. Разкажи ни нещо повече за нея. Как избра точно тази песен? Тази песен я избрах, защото с нея завърших Благоевград последния концерт. Изпълнявах тази песен и за мен тя е много специална. Тя е от репертуара на известната Недялка Керанова, доста емблематична песен, доста популярна, всички я знаят. И за това реших да дебютирам с нея. Аранжимент е направен от Александър Райчев и изключително ми е приятно, че дебютирах точно с тази песен. А как протече заснемането на видеоклипа? Ами беше страхотно изживяване за мен, защото тръгнахме да снимаме клипа заедно с екипа. Съответно не спираше да вали дъжд и бурите да веят, но въпреки всичко успяхме да заснемем клипа и беше страхотно. А кой освен теб участва в лентата? Танцорите от формация Булритъм. Те също са част от моята дебютна песен. А решила ли си вече какъв ще бъде следващият ти проект? Дали ще бъде пак по-бърза песен или нещо по-бавно? Със сигурност ще заложа на по-бързата песен. Мисля, че ми е прекалено рано да продължа с нещо по-бавно. Аз съм млада, ново лице, така че трябва да продължа с хороводните песни. Мисля, че те наистина така повече се харесват от хората. И друго е, когато излезнеш на сцената, било то или на някой събор, когато запееш хороводна песен, да видиш как всички се хващат заедно с теб на хорото и пеят и танцуват. Какво ще пожелаеш на зрителите на Фен ТВ? Пожелавам им да се забавляват искрено с нас. Пожелавам да са живи, да са здрави и всичко най-хубаво и така да продължават да гледат пагрите на България по Фен ТВ.